За да отворите графиката за избрания инструмент, трябва да изберете функцията за добавяне на графика, която се активира с десен клик върху инструмента в прозорец котировки. Графичният модул на платформата показва промените в цените, колебанията на пазара, както и друга полезна информация и ще бъде във вашия фокус, когато търгувате или правите технически анализ. Можете също така да подавате поръчки директно от графиката. Графиките в платформата Delta Trading предлагат голям брой технически индикатори, които можете да използвате директно или да ги редактирате, като използвате предпочитаните от вас параметри. Можете също така да създавате ваши персонални параметри. Модулът за чертане осигурява пълен графичен инструментариум за прилагане на най-разпространените методи за технически анализ. Графиката може да показва цена продава или купува при времеви мащаб от 1 тик до 1 месец с множество междинни интервали. Възможността да наблюдавате едновременно няколко различни времеви интервала на един и същ инструмент, съчетана с опциите за подаване на поръчка директно от графиката и визуализация на текущите стоп и лимит ордери, създават една изключително интуитивна среда за търговия.